Ваньо, знаеш ли какво си мисля? Това, че днес си ми донесъл тази прекрасна закуска в такава чиния, с такава салфетка и си толкова вдъхновен, не е случайно. Днес е 11.02.2011 година. И ако разделиш по средата тези числа, получава се огледално. 1-1-0-2-2-0... Разбираш ли? Значи това е една... Аз го виждам, но не знам точно какво. Много важна дата, твърдят нумеролозите, тъй като този огледален образ нещо прави така, не знам, свързано е с енергиите. И понеже тази тема провокира много нашия репортер Зорница Гърнева, тя отиде при хора, които вярват в нумерологията, при такива, които не вярват, и при нумеролози, които обясняват за какво точно става въпрос. Затова нека видим този любопитен репортаж. Нумерологията е древна наука за числата, която води началото си от древногръцкия мислител, философ и математик Питагор. Според него цялата Вселена е подредена математически и всичко се изразява с цифри. Ели Маринова вярва в тази теория и вече 27 години разгадава таинствата на числата. За днешния ден тя прогнозира, че е благоприятен за мащабни и крупни сделки. 11.02.2011 е 8-ми универсален ден. Има повторение на 2 единайсетки и 2 двойки. Всичко това стои върху 2.13.4, което е число на изпитание на вашата изпълнителност. През този ден могат да бъдат направени, замислени, финализирани, да бъде говорено по отношение на крупни сделки. От страна на правителството може да се очертае и някаква победа, пробив по отношение на крупна сделка. За влюбените деня ще протече под знака на романтиката, сантименталността и любовта. Но както към всичко през този ден, трябва да внимаваме за неприятни изненади. Вярват ли хората обаче на подобни нумерологични прогнози в съдбоносните дати и щастливите числа? Смятала съм си, да, и смятам, че това е много такава наука, която наистина може да се вярва в нея. Позитивните мисли носят късмет, не числата, според мен. Аз не лично, са ми смятали хора, но има нещо, както се казва, извънземните, ще дойдат. Да, първо число. Защо? Защото тогава съм родена и сина ми е роден на първо число и за това. Вярвате или не в това, че съдбата ни е предначертана, че картите, хвърлянето на боб или гледането на кафе могат да ви предскажат бъдещето, има едно мнение по въпроса. Рождениците днес трябва да внимават с алкохола.